приятели на frizyora.com. Здравейте от Карибите! Здравейте за всички наши фенове, които се надявам да следите сайта ни. Първата ни статия е за косата, колко често трябва да си я миеме. Това е наша авторска статия, която сме написали. Дали сме нашите мнения и съвети. Тук виждате готиния пясък, белия, водата, виждате ми косата от 5 дена тук. Всичките тия полезни неща, които са в косата, не са отмивани с шампуани, само с вода. Хубав пясък от Карибите, солена вода. Вчера бяхме в едни реки и пещери, в ченотите също влизахме, там дъждовната вода и лугата, кълта, която е полезна. Всичките неща, които остават в косата, по някакъв начин способстват за доброто качество, за здравината, за подхранването. Така че, противно на много мнения, много фризьори, които стимулират клиентите да мият косите си всеки ден, аз твърдя, че косата е хубаво да се мие по-рядко. Виждате, нямам водорасли мидихме по-рядко. И така че полезните неща остават в косата и тя се подхранва. Нямаме нужда от ежедневно миене. Така че тия 5 дена тука, косата ми е със всичките полезни неща по нея. Очаквайте много интересни неща, лятото сме подготвили. Ще качиме, така че следете блога ни frizyora.com/blog. Поздрави от нас, това красиво кътче.